Служители на Frontex подпомагат и подкрепят българските гранични полицаи. В момента се провежда и операция по морската граница. Това каза Фабрис Лежери, изпълнителен директор на Европейската агенция за гранична и брегова охрана Frontex. В рамките на посещението той имаше възможността да се запознае с зелената и с синята граница на България, да се срещне с служители на Frontex и граничните полицаи. С главен комисар Молов, директора на гранична полиция и главния секретар на МВР посетихме зелената граница. Видях множество патрули, разположени по границата, и това, което мога да кажа, е, че виждаме едни отдадени хора, които си вършат работата съвестно. Лежери похвали оградата на българската граница с Турция, след като имаше възможност лично да я огледа. Обсъдихме с българските власти къде е необходимо да добавим подкрепа от Frontex и мисля, че страната ви ще получи подкрепа там, където има нужда. Ситуацията в момента по южната ни граница е напрегната, но е под контрол. Привлекли сме допълнително сили, както от гранична полиция от другите граници, така сме привлекли сили на жандармерията и сили от областните дирекции. Към момента, въпреки по-големият натиск в сравнение с 20-та година, се справяме, като на този етап не се налага включването на армията. Пренасочването на гранични полицаи към българо-турската и към част от българо-гръцката граница е с цел уплътняване на рисковите зони, където има интензивност от опити за нарушения. На места, на които оградното съоръжение е компрометирано и където има проблеми с видеонаблюдението, се прилагат компенсиращи мерки.